Това е любими ми магазин в Гърция. Казва се Склавенитис и няма шанс, като идвам до Солун или в покрайнините на Солун, да не се отбивам в него. Това е магазина в Перея. А, От тук си взимам гравиерата. Имат супер голям избор. Това е любимото ми сирене с козе мляко или с овче. Се прави, аз гледам да е главно с козе. От тук винаги се зареждам с прах за пране, вместо да го купувам от София, защото е поне с 5 евро по-евтин, ако не се лъжа. Вече спрях да проверявам какви са цените в София. Така, реших да ви го покажа, защото на Kaufland и на Lidl мога да не направя реклама, понеже са големи корпорации. Обаче на Склавеници бих направил, защото гърците супер много уважават собствения си бизнес и аз бих го подкрепил по този начин, като говоря за него.